В часът е 8 сутринта. Коридорът на училището е пълен с народ. Всички чакат да гласуват. За какво? Въпросът се оказва труден за чакащите, отговорът още повече. Знам това е. Какво става днес, знаеш ли? Да, вътре ще ги видя. А за какво гласува? За какво са тези избори днес? Не знам, ма български, не знам. За какво гласува? Няма да ви кажа. Какви избори са днес, знаете ли? Да. За какво гласуваме днес? За 39. Какво избираме днес, знаеш ли? Не знам, аз казвам, хищ не знам. Ами как гласуваш, като не знаеш? Я хищ не знам, ни ця пита хищ мен. За какво гласуваш, знаеш ли? Как попълни бюлетината? Не знаем, не знаем. Хищ не знам.